Не, казах ти, не е там. Чакай сега да ти кажа. Чакай да ти кажа, къде отива да ми пипа цветето? Къде отива? Къде отива? Кой? Леле, много си бърза, мамо. За пети ден в тази проходилка си много бърза. Аз сега да ти кажа, Чакай да ти кажа. Не. Ау! Не, хайде. Хайде, чао.